Здрав. Си гладен и ти всяко стаж, бел стаж, аз си свикнал за такива неща. Да. Стефан ще идва ли, бе? Не, нещо ме Не е в кондишън. градски... Как като индианците ще откраднеш душата? Така беше. На кой? На индианците. Така мислеха, че като ги снимаш, им взимаш душата. Така е. Винаги е било така и така ще си бъде. Здравейте! Аз съм с Евгений. Да, виждам те. Снимай ги и дезинтегратор шо. Там е. Не разпознаваш хората. Какви сме приоритетни птици. Дали вече ще го пръсти, бе, баща пък пълника. Маргито е в камуфлаж, зелено до зелено, така е. Аз имам фобия от фотоапарати вече. Това е на Деси от... Особено последните снимки, които гледах на Горгона и лошо ми стана. Това е, защото гледаш снимки, иначе няма да имаш фобия. Те скажите да простояш. Нищо не обича да снимат. Поне така казах. Ама да има кът, както казвам. Да ми за малко моля те, само да разбрах, Кога? Рекордваш ли, брат? Викаш и така... Първам? Тия хора всичките си снимат всяка. Не, това ми как ги връщам. Аз съм се много зле. Само вехнали. Съжалявам. Опитай се да гледаш по-млади. Садно гадно е. Аз между другото много зачипче малко има надувка, обаче в патицата ми всеки кошари се появяват, всеки такива виж откачени. И то нещо друго при беше топло и безплатно се влиза в галерията и много изпреща. Не ме снимай като пуша, че тогава съм ужасна, бе. Огледни се обаче. Колкото и да си човек е такова ти писа. Вместо даже пластични. Моля? Вместо да влезе и да се напика, той се напика отвърка и влиза сайт. Да, точно и смърди. И му дишаш червата. Изпаренията. Такова. А то няма air condition, няма как да се прави някакво проветрение и вътре като... Ти мене ли ме показваш, бе? Мене ли ме показваш? Ами тогава точно.